В рамките на проекта с ракетен способ ще бъдат обхванати незащитени земеделски територии в Централна и Североизточна България, които са с площ от над 30 милиона декара. Самолетният способ за нас е предизвикателство, така че да убедиме земеделците, че способът е ефективен и надежден, ако желаят да има защита. Самолетният способ на тази територия е по-евтен, отколкото заплатите на агенцията. Оставете ракетите и издръжката. При ракетите срещу градоносните облаци се използва сребърен йодид. Летателните машини ще бъдат пилотирани от аржентински и български пилоти. Самолетът лети на около 10 000 фута и с около 240 км в час и се обработва специална зона, която е дадена от радаристите, заяви аржентинският пилот Андрес Кастилио, който обучава български летци. Дох пилотос. Работим двама пилоти и третия човек помага за включването на палките. Дозата, която ще се включи в дадения облак, зависи от командата на радаристите. В момента имаме два готови самолета, които чакат да се даде заповед за излитане. Самолетите летят в основата на облака. Към момента засяват до 3 км и 200 метра височина във възходящите потоци на облаците, които подхранват основният облак. Тенденцията е да започнем да засяваме и във върха на облака, така че да може по-мощните облаци да бъдат обработени и от горната част на облаците, така наречените подхранващи облаци. Изпълнителният директор на Изпълнителната агенция за борба с градушките, инженер Ваню Славеев, коментира още, че всеки ден през тази седмица има потенциална опасност от градушки, но това се установява при наблюдение с радари.